Здравейте хора, аз съм Чечо Конев, който така си ти най-добре футболист кой. Меси. Пусни си често. Айде ми играй. Сега да видим втора арена, аз съм слаб, който е трети. Трета арена. Може да си каже четвърта остатъчно. Ох, майко. Пусти беката. Я ще му ще не знаеш ли? Оля, който е разпитателствичен. Който е бурен. Оля, ако обичаш ще се ми. Как се взема такова? Ох, говориш и се смея. Пико! Няма да, браво! Успешно игра. Да, това почти. Искаш ли да си пусна статистика? Прави си дека. Дека. Да, ти е лошо. И ти ме ти прави. Да, бе, спокойно. Сега почвам. Ако не казвам на шо. Добре, спечели с чест. Това за мен то смело. Да, аз съм пети. Дека ти става. Чакай сега да ти сложим ето. Ама ти не можеш да го гледаш. Защото ти го слагаме на... Слагаме го на бомбата. Ох, бомбата, скъде го бе. Тя слагаме, да си ги видим. Но който е пусни това и това наставам много силни. Дека ти е добър вече. Добре. Да, хубав ти е дека.
два хора на къпчето. Тук това квадратна ръчна. Слизаме така. Аз така не искам. Оле, толкова се види. Оле. Пима, да, хвърля пима. Признавам си пима. О, не. Да, пима, признавам си пима. Който сте сега сте край и сте коментира и ще говоря, който ще стига живее. Това е трета арена. А Ваня най-силния, защото е вече 8. Покачи 8 арена. Как? Вече излез на 8 и... Да, между другото направиха един апдейт, ето е новата арена. И така правим последна игра, хора. И мислям това да е видеото. Но... И слушваме клипа. Да победим. Оле, вече че е първи левел, брат. Това си пич. Когато се свична на левел да победиш. Това си пич. Да, също. Правихте го. Просто вижте, не се клевел човек. Сега ще взема. Те почуват. Да. Почуват. Бавно попал в един ход. Не ми дам това чак. Човек трябва да се огледаш картите, това е много хубаво. Не винаги се става. То винаги не ти спора не се скати, когато ще да огледаш. Оле, бъдете. Чао, хора! След малко